В момента, в който излезнеш, дори отидеш до съседния магазин, отиваш то си е вълнение. Отиваш за кисело мляко и си кажеш, си... ей, колко съм готина, как си отидах сама до магазина и си купих едно кисело мляко. Да, то си е събитие. Здравейте, бъдещи и настоящи родители! Днес наш гост е Михаела Ангелова, която е психолог и семейен консултант. С нея ще обсъдим всичко относно емоционалното здраве на майката. Гледайте ни до край, защото освен в края на поредицата, награди ще раздаваме след всеки епизод. А как да си спечелите тази готина награда, останете до край, за да разберете. Здравей, Михаела! Много ти благодарим, че прие нашата покана. Нека да започнем от там. Бебето е родено, минала е тази еуфория в болницата, в която то е така свръхчувствителност, но ти се чувстваш толкова горд, че си родил едно дете, толкова щастлив, толкова даже независим, защото вече можеш да се сгънеш, да си завържеш обувките и така нататък, обаче се прибираш в къщи. Знаеш тази буря от емоции, която те посреща в къщи, не само. Те са хиляди нови ангажименти. Какво ще посъветваш майките в този момент? Как да преминат по-лесно през този период? Това е момента, в който се променя изцяло живота на жената. Да. Особено когато става дума за първо дете. Там очакванията, представите, които са и от филмите, и от през тези 9 месеца, каквото си е фантазирала жената. Всичкото това допринася за сблъсъка с реалността в момента, в който се приберем вкъщи. Важно е майката и бащата още в началото да бъдат екип, да бъдат партньори и заедно да си взаимодействат, да си комуникират. Ако е възможно, наистина ще е прекрасно, 1 час да може да си отделя на ден. Дали ще спи, дали ще се грижи за себе си, но нещо, което да прави лично за себе си, а междувременно бащата или някой от близките, ако майката позволява, да се включва в гледането на детето. Приемам съвета, нали, в тези твои 2 часа, 1 час, образно колкото и да сте се разбрали, отиди на фризьор, отиди, че ти нямаш сили да си измиеш косата 2 седмици, какъв фризьор. Аз реално се възползвах само за да се наспя в този период. Според теб, за какво трябва да използваме това време, което ни се полага, нашето си време? Колко често трябва да бъде то, за да ни съживи така и да ни върне към нашия живот? Наистина в първите месеци едно от основните неща, които е важно жената да прави, е да спи. Фризьорите, маникюрите могат малко да почакат, да. Но наистина е добре поне 3 до 4 пъти в седмицата. Ако е възможно, както казваш ти, час, 2, тя да си знае, че това време като дойде е за нея. Това и помага да така, през деня, каквото и да се случва, тя знае, че да кажем, дали ще е сутринта, дали ще е вечерта, ето това пак е нещо, което да комуникират помежду си. Но това е моето време, което идва. И то създава едно такова оживление в майката. Дори като е още малко детето, направи нещо за 5 минути. Дали ще си сложиш спирала, дали ще си сложиш дънките, които виждаш, че отново си успяла да влезнеш в тях малко по малко. Дали нещо с косата си ще направиш. Наистина, много малки неща могат да ни помогнат да се почувстваме малко по-добре. Има и още нещо тук обаче. В този период, ти като нова майка, на теб ти се говори само за то спа 6 часа, после яде 120 мл, после му дадах такова, онакова. Хората, които нямат деца обаче, не могат да изтърпат този разговор. Да. И хубаво ли е така ти малко да се концентрираш и да говориш и на други теми? Такъв кръг от жени и от приятели, които нямат деца или не им е тази актуалната тема в момента, е много полезна за майките, защото ги вади точно тази рутина. Така че тези приятели много помагат точно в тази посока да те вадат. Колкото и да ти е трудно, там са наистина по-стойностните комуникации, които в този момент те поставят на възрастен срещу възрастен. Да. Всичките тези неща, които дадохме тук като съвети на майките, са за да се спасят от тази следродилна депресия. Да. Разбира се, така тя е съпроводена и с това, че ти се прибираш в къщи с един огромен празен корем. Нали, поглеждаш се в огледалото, визуално не се харесваш, това също допринася за това психически да се сринеш. Как да си помогнем и за това? Важно е мисля, че е важно да споменем тук за разликата между родилна мъка и следродилна депресия, защото това вече става доста актуална тема, напоследък да се разграничат тези. Родилната мъка, тя приключва в родилния дом. Затваряме вратата и се прибираме вкъщи. Да, до седмица. Да. Но
ако това продължи, тогава, ако продължи този период, ако продължи и тази апатия дори към детето и нежелание въобще да излезнеш от вкъщи, да правиш разни неща за себе си, за детето, е добре да се потърси тогава психологическа помощ или с някой да се консултира. Да не бъдем толкова критични към себе си, защото това са наистина едни 9 месеца, в които това тяло е направило чудо. Създало е чудо и колкото и да ни е трудно да го приемем, нека видим и тази позитивна страна, малко с благодарност към това тяло, което ни е дало най-желаното нещо, нашето бебче. Ти си много притеснен, реално дали ще се справиш с тази нова роля. Новата роля, да, хората казват, да, инстинктивно, тя идва. При някой обаче не идва така инстинктивно. Имам приятелки, които при раждането казват, видях го, заобичах го, нали, усетих го. При мен, примерно, първия път не беше така, втория път беше. Но явно докато се задвижи този механизъм на инстинкта и реално ти почваш да се чудиш, добра майка ли съм, справям ли се, добре ли е да се сравняваш с другите, гледаш другите хора как се справят. Ние всички сме различни. И да, от една страна ние трябва да се огледаме в, така се каже, в това социално огледало, за да видим ние къде сме спрямо другите. Но, както ти каза, имаме, някои го наричат инстинкт, аз обичам да казвам, че ние имаме един вътрешен глас, който независимо дали сме в ролята на майка, той си говори с нас. Ние просто не обичаме някакси понякога, когато не ни е удобно да го чуваме, да се слушаме в него. Да. И този вътрешен глас знае най-добре какво и как да направим за детето си. Когато си позволим да се чуем, когато си позволим да бъдем себе си, да, другото дете, примерно, защото се почва, нали, в началото и с меренето на бебетата, колко е надал. Това е ужасно. Това е ужасно. Моето е 55 см, моето е 49, обаче пък е по-слабичко, обаче пък моето има коса, обаче крачетата му, виж, как хубаво спинка, как хубаво си хапва, а моето не си хапва, ужас просто. Да се доверим на себе си, че това дете е моето и то е перфектното за нещата, които аз мога да му дам. И аз съм перфектната майка за него. И това някак си помага да чуем детето, да чуем тялото си, да чуем себе си, да комуникираме на едно друго ниво. Има ли съотношение между това, когато вече ти си балансирана, по-спокойна, така, понаспала си се леко, има ли така отношение това нещо към емоционалното състояние и на бебето? В момента, в който излезнеш, дори отидеш до съседния магазин, то си е вълнение. Отиваш за кисело мляко и си кажеш, ей, колко съм готина, как си отидах сама до магазина и си купих едно кисело мляко. Да, то си е събитие. В момента, в който ние излезнеме и се върнем, вече нашето усещане, нашата енергия е друга към детето и детето веднага го усеща. Когато нещо ни се случило, разстроили сме се, разтревожили сме се, децата веднага стават прилепчиви към нас. В момента, в който ние сме разстроени, изнервени, искаме света да изчезне, искаме да останем сами, и сякаш точно в този момент децата започват, ама мамо, искам това, искаме ела да си играем. И това започва нея повече да я изнервя. И аналогично, когато ние е леко, свободно, щастливи сме, и детето не прави някои пакости, така по-самостоятелно играе си само. Нали, вече зависи на каква възраст е. Да играе си само, ще покана у нас да видиш как си играе само. Може да го научиш. Моето няма никакво желание само да си играе. Много ти благодаря за отделеното време и за всички съвети. Благодаря и аз. Абонирайте се за YouTube канала на Пуфис България. А новата седмична награда може да спечелите, като отговорите на въпроса: как успявате да балансирате между майчинските си ангажименти и времето за себе си? А какво ще спечелите на големия финал? За тези от вас, които са гледали всички епизоди и са успяли да отговорят на всички наши въпроси, сме подготвили 3 големи награди. Пелени или гащички за 6 месеца, бебешка козметика, както и ето тази плюшена овчица. А 10 от вас ще спечелят пелени или гащички по ваш избор, както и тази плюшена овчица. Ще се видим съвсем скоро с втората част от нашия разговор, когато ще говорим на тема семейните отношения след раждането на бебето.